Аудиокнига «Наш дом» на медиума Шико Шавиер, глава 23 – Изкуството на слушането. Вътрешно съжалих, че разговорът ни беше прекъснат, защото разясненията на госпожа Лаура укрепваха сърцето ми. Лизия се беше върнал във видимо добро настроение. «Здравей, все още ли не си се оттеглил?» – попита той с усмивка. Докато двамата млади мъже се сбогуваха, той ме покани сърдечно да дойда в градината. «Ела в градината, не си вижда лунната светлина, каква е по тези места», каза той. Докато господарката на къщата разговаряше с дъщерите си, аз последвах Лизия сред цветните лихи. Беше наистина великолепна гледка. Свикнал с осамотението на болницата, изолирана сред големите дървета, аз все още не знаех за прекрасната картина, която ясната нощ представяше там в необятните квартали на Министерството на помощта. Глициния с невероятна красота украсяваше пейзажа. Снежно-бели лилии, леко оцветени в синьо, в основата на техните чашки, приличаха на приливащи от аромати купи. Аз поех дълбоко дъх няколко пъти, усещайки как вълна от нова енергия прониква в цялото ми същество. В далечината се издигаха кулите на дома на губернатора, показвайки красиви светлинни ефекти. Замлъкнах зашеметен, без да мога да изразя впечатленията си. Когато се опитах да изкажа възхищението, което нахлу в душата ми, казах разчувстван. Никога не съм изпитвал такъв покой. Каква нощ? Лизия се усмихна и обясни. Всички балансирани жители на колонията са поели ангажимента да избягват излъчване на мисли, противоречащи на доброто. Така усилието на мнозинството се превръща в една почти непрекъсната молитва. От тук идват и вибрациите на мир, които наблюдаваме. След като се насладихме да наблюдаваме известно време изумителната картина, сякаш изпивахме светлината и утешителното спокойствие на нощта, ние се върнахме към вътрешността, където Лизия се приближаваше до един малък апарат, поставен в стаята, подобен на нашите радиоприемници. Моето любопитство веднага се събуди. Какво щяхме да чуем? Съобщение от земята. Добрият ми приятел, четейки съкровените ми мисли, изясни. Няма да чуем гласове от планетата. Нашите излъчвания тук се базират на вибрационни сили, по-фини от тези в сферата на земната повърхност. Но няма ли средства да се уловят излъчвания от Земята? Без съмнение, имаме елементи да правим това във всички министерства. Все пак в домашната среда въпроса как използваме времето си е съществен. Програмирането на необходимата служба, известия от висшата духовност или възвишените учения оживяват за нас далеч над всички земни грижи. Забележката беше справедлива, но свикнал с привързването си към дома, аз незабавно попитах. Наистина ли мислиш така? А какво ще кажеш за нашите роднини, които сме оставили назад, за родителите, за нашите деца? Очаквах този въпрос. В земните сфери ние често сме насърчавани да се пристрастяваме към ситуации. Сред повечето от нас емоционалната хипертрофия е често срещано зло. Там на земята ние сме роби на изключителността. Като семейство, ние често се изолираме до онези, които са свързани с нас, чрез кръвни връзки и сме склонни да забравяме останалите си задължения. Ние минаваме през живота, отклонявайки се от истинските принципи на братството, макар да ги проповядваме за всички, когато става дума за практикуване и да засвидетелстваме нашите вярвания, ние сме солидарни единствено със собствената ни плът и кръв. Тук обаче, приятелю, медалът на живота представя друга страна на нещата – трябва да изцелим старите си заболявания и да поправим несправедливостите. Първите дни на колонията, всички къщи, доколкото знаем, са били свързани с ядрата на земната еволюция. Никой не можеше да понася отсъствието на новини от своя род. Поради това от Министерството на възстановяването до Министерството на издигането жителите на града живееха с нерви опънати до крайен предел. Страшните слухове нарушаваха дейностите като цяло. Но точно преди два века един от великодушните министри на Божествения съюз призова ръководството да подобри ситуацията. Бившият губернатор беше, може би, твърде толерантен. Безразборната и отвлечена доброта поражда недисциплинираност и провал. И от време на време вестите за скъпите хора на земята хвърляха цели семейства в колонията в състояние на пълно объркване. Когато колективните катастрофи на Земята по някакъв начин интересуват духовете, които са настанени в колонията Наш дом, те се превръщат в истински обществени бедствия. Според нашите записи, градът е бил по-скоро като отдел към чистилището Умбрал, отколкото една зона за поправка и учение.
С подкрепата на Министерството на Божествения съюз, губернаторът забранил общия обмен на комуникации с земята. Имаше голяма опозиция, но великодушният министър, който въведе мярката, се възползва от учението на Исус: оставете на мъртвите грижата да погребват своите мъртъвци, и за кратко време нововъведението беше успешно внедрено. По-дълбокия смисъл за тези думи на Исус може да прочетете в глава 23, Странен морал, на Евангелието според спиритизма на автора Алан Кардек. И все пак, настоях аз, би било интересно да имаме новини за нашите скъпи същества в прехода към земята. Не бихме ли почувствали така повече спокойствие в душата? Лизия, с който стоеше до приемника, без да го включва, продължи обяснението си. Сега вземи за пример себе си, за да видиш дали това ще е разумно. Би ли запазил необходимото спокойствие да изчакваш с вяра и да действаш в съответствие с божествените предписания, знаеки, че едно любимо дете за твоето сърце е било оклеветено или самото то злослови за някой друг? Ако някой сега те уведоми, че един от твоите кръвни братя току-що е бил вкаран в затвора като един престъпник, ти ще бъдеш ли достатъчно силен, за да останеш спокоен? Аз се усмихнах разочаровано. Ние не трябва да опитваме да търсим новини за по-низките сфери, продължи загрижено Лизиас, освен когато сме в състояние да отнесем справедлива помощ. Нека се съгласим обаче, че едно създание не може да помогне справедливо и ефективно, когато преживява дисбаланс в чувствата и разума. По тази причина е съществено важно да се подготви правилно, преди да се осъществяват нови контакти с нашите земни роднини. Ако те предлагаха едно подходящо поле за духовна любов, обменът щеше да си заслужава, но един огромен процент инкарнирани хора все още не са постигнали дори умерена степен на самоконтрол. Повечето от тях живеят абсурдно, оставяйки се на възходите и паденията в техните материални условия. Въпреки трудностите от сантиментален характер, ние трябва да избягваме изпадане в ниските вибрационни кръгове. И все пак, проявявайки своята капризна упоритост, аз попитах: но Лизиас, ти имаш един инкарниран приятел, баща ти. Не би ли искал да общуваш с него? Разбира се, отговори той любезно. Когато заслужим тази радост, ние го посещаваме в новото му физическо тяло, потвърждавайки същото, когато става въпрос за каквото и да е по вид обмен между него и нас. Не трябва да забравяме обаче, че сме грешни същества и затова трябва да се обръщаме към компетентните отдели, които определят възможността и заслугите, които се изискват. Тази специализирана работа се извършва от Министерството на съобщенията. Освен това трябва да отбележим, че е по-лесно да се спуснеш от по-висшата към по-ниската сфера, но има определени закони, които ръководят правилното разбиране на онези, които се намират в по-долните региони. Еднакво важно е да знаете как да говорите, както и да знаете как да слушате. Наш дом живя в размирици, защото жителите не знаеха как да слушат, съответно не можеха да помагат ефективно и колонията често биваше трансформирана в едно поле на смут и объркване. При тези неоспорими аргументи аз изпаднах в мълчание, докато Лизиас включваше приемника пред бдителния ми поглед.